И какво става, хора? Аз съм Алекс, мен е Крипто с никъл Здрасти. от BG. Да, и ние сме в EnderGod и като за първи клип в EnderGod реших да направя една томболка с Full Set, нали, Protection 4 Unbreaking 3, ето го, Match Sharp 5 Fire 2 и с 5 Lego. Така че, за да се запишете за тази томбола, трябва да се абонирате за мен, да напишете в коментарите запис, ника ви нали, в сървъра и да харесате клипа. Следователно след това мисля, че беше YouTube рандом комент или нещо от имаше някакъв такъв сайт, който избира рандом коментари. Random.org. Да, нещо от сорта беше. Рандом коментари в YouTube. С него ще избера победителя и ще му дам, нали, фул сета, меча и 5 лега. И нали, това ще го направя на клип, за да не кажете има измама или нещо от сорта. Така че, за да се запишете за тази томбола, просто харесайте клипа, абонирайте се за мен и напишете в коментарите запис, и ника ви. Нали, аз ще проверя дали този човек се е абонирал за мен, ако не се е абонирал, просто ще изтегля някой друг. И това е, да. Записвайте се за томболата, фулка, фул меч с 5 лега, мисля, че е доста стабилно. И да, чао!